Нашата позиция за подкрепа на втори и трети мандат остава категорично непроменена. Ние няма да подкрепим правителство с втори или трети мандат. Но дотолкова, доколкото и самата дума, от която произлиза името на парламента, е свързана с разговори, с говоря, ние трябва да провеждаме разговори. Трябва да водим диалог активен и темите, които са описани в декларацията като приоритети, остават и наши приоритети, по които сме убедени, че трябва да се работи и трябва да намерим общо решение. Надяваме се, че предстоящата предизборна кампания ще даде възможност на всички колеги да преосмислят своето поведение и да направят така, че в следващият парламент действително да дадем възможност всички тези приоритети, с които непрекъснато представяме пред обществото, да станат и реални политически резултати. Днес първо чухме най-различни оправдания от различните партии. Нали, ГЕРБ си измислиха, можем да говорим, ама реално няма да подкрепим. От Възраждане чухме, можем да подкрепим, ама всяки условия искам да сложим, включително излизане от НАТО, референдум за това, или да предоговорим договора с Европейския съюз. От ИТА напък заявиха, че е противоконституционно. И тук искам да заявя на колегите. Колеги, много е просто. Става дума да се кажете, ние за корупцията ли сме или сме против корупцията? Ако сте против корупцията, не ви трябват оправдания. Излезте, гласувайте декларацията и вместо да ходите на море, дайте да заплетнем ръкави и да изковеме тези закони и един път завинаги да се справим с този проблем. Всичко друго са оправдания. Междувременно президента Румен Радев, който участва в тренировъчен полет на авиобаза Враждебна, отново потвърди позицията си за връчването на втория мандат. Аз очаквам още тези дни да стане ясно, ще има ли мнозинство в парламента и подкрепа за мандата даден на второто по численост парламентарна група. И от реакциите на другите парламентарно представени партии ще бъдат ясен знак за това дали има такава подкрепа и съответно аз да взема своето решение. А тези дни означава ли до края на седмицата? Аз ще се съобразя с програмата на българския парламент. Вие знаете много добре, че аз винаги съм се водил от Конституцията, така ще постъпя сега.